Есента е обикновено периода, в който е най-благоприятно засаждането на различни храстовидни и дървесни видове в зелените площи на територията на град Карлово, също така и в ранната пролет. В последния месец, във връзка с желанието на нашите съграждани за един по-цветен град, осъществихме една инициатива с помощта на звеното за озеленяване към общинската администрация за засаждане на над 1000 броя различни видове градински рози на територията на нашия град. Като започнем от западна посока, от срещу входа на 61-а Стрянска механизирана бригада, по генерал Карцов, от северна страна, там където има зелени площи, по булевард Освобождение до края на града, а също така и по Теофан Райнов, в местата, които са близо, прилежащи към пътните настилки, засадихме над 1000 вида, различни като цвят рози, като идеята е в началото на пролетта и съответно в периода, особено на празника на розата, Карлово да бъде един по-цветен, по-зацветен град, именно с този характерен растителен вид за нашия регион. Също така и в последните дни в различните паркови части на града, също и с помощта на общинската администрация, също така и с доброволци, най-вече от младежи, успяхме да засадим различни видове дървесни в парковете на град Карлово, основно там, където има най-голяма нужда, именно в парка пред стадиона, за да може в следващите години съответно там да се развие една по-добра, по-буйна дървесна растителност и в летния период да има сянка за тези, които минават през самия парк или съответно се възползват от самия парк през горещите летни дни. А тук в парк Здраве какво за тези? В парк Здраве сме предвидили в месец март, в периода някъде около първа пролет, да засадим основно, идеята ни е, широколистни дървета, характерни за нашия регион. Тук искам да обърна внимание върху един такъв факт, че нашия район е особено подходящ като климатични условия, основно за широколистни видове от различен вид. Като, разбира се, тук на първо място бих поставил нещо, което малко се знае. Карлово е мястото, едно от двете места в България, в които най-добре вирее чинар, а също така и кестен. И основно ще засаждаме тези широколистни видове, които са характерни и са приспособими за климатичните условия тук. Как ще ги опазим? Така, това е една задача, която е постоянна, бих казал, свързана с опазването на това, което засаждаме, защото в последните години и мястото, в което се намираме, постоянно по различни доброволчески инициативи се засаждат различни дървесни видове и малка част от тях оцеляват. И в тази връзка наистина използвам вашата медия, за да призова нашите съграждани все пак да се отнасят към това, което правим. Ние го правим за всички. И когато особено засаждаме дърво, ние мислим за една перспектива десетилетия напред.